Основахме Art New Vision през 2005 година. Аз, архитект Габриела Джамбазова и моя съпруг и колега, архитект Павел Иванов, като в началото бяхме само двамата. След като спечелихме няколко конкурса, организирани от строителни фирми и частни инвеститори, започнахме лавинообразно да получаваме поръчки. Привлякохме към нас наши приятели, колеги, в чието талант и професионализъм се бяхме убеждавали през годините и така създадохме едно ядро, което е в основата на фирмата и с което постигнахме много успехи. Най-приятното в нашата работа е признанието, което получаваме от клиентите. Тяхната радост, тяхното въодушевление. Стремим се всеки проект да стане шедьовър. Влагаме всичко от себе си, не си позволяваме никаква посредственост. И когато приключим, си казваме: това стана добре, но следващия път ще е по-добре. Нашия екип направи проект за музей на Втората световна война в Полша, в град Гданск, в който участваха 240 екипа от цял свят. Ние успяхме да спечелим една от 8-те отличителни награди. Като част от историята, проектът представлява 3 етапа. Преди войната, самата война и епохата след войната до днес. Първият етап представлява предвоенната архитектура на Гданск. Върху нея се стоварва обема на войната, който се пристяга и деформира всичко. След това, под въздействие на съпротивата, се разцепва и оттам се появява съвремието. Имало едни, когато работата не върви и тогава вечер не могат да спъват разочарования. Но после, когато се получат добре нещата, не могат да спъват вълнение. Да твориш изисква пълна отдаденост. Това е едно изживяване, това е приключение.